Ако искате мега як, бърз и ефтин коинс, моля посетете fifacoin.com и използвайте дискаунт кода PICKPOOK за 5% отстъпка. Какво става, тайни майни? Аз съм PICKPOOK. Днес завръщаме шибания. Не, базикам са. Готин е. Наистина е много готин кариер мода с Арсенал. От доста време съм правил. Искахте. Ето ви. Вижте как съм си подредил този път. 4-3-3, както каквато ми е системата, всъщност на схемата, каквато ми е на самия Ultimate Team. Тъдето станах треньорчи на България и не съм играл от тогава. Дайте да си направим матча с Астан Вила, да ги победим, даже знам на кое место сме, те на кое место са. Просто никаква идея си нямам. Затова дайте да ги чупим те момчета. Искам да ви кажа, че в този клип няма да има никакво урязане. В смисъл, целият матч ще изгледате. Всичко, няма нищо да изпуснете. Повярвайте ми, надявам се да ги правим по-често, тези по-дългите клипове с кариер мода. Махнал съм коментара на тези англичанчета, както винаги ви казвам. Та да започваме. Много ми е труден. Кариер мода ми е много труден, защото съм свикнал с... Гледайте, какво правя, къде подаваш там, бе? Защото съм свикнал да играя Ultimate Team и да ми се изхвърлят. Нищо съм първа дивизия, много слаби има в първа дивизия. Обаче, да включи малко Иван, какво ще кажете? Ами сега, лабек, тук е подава към Санчес. Добре, махаме го, защото направо гласа ми отива. Това го бях забрал. Това го бях забравил. Това го бях забрал. Те дето я чистиха, като видят малко повече зони, я чистат. Ама дайте да се... Да се таковаме. Да пресъздадем истински мач, да си я подадем. Да стане малко точно като... Уф! Да стане точно като Арсенал стил. Пас, пас, пас. Ето е, те няма къде ход. На професионал мисля, че съм го пуснал, хора. Не знам аз ставил на кое место са, не знам ни на кое место са. Не, ние май сме в петицата някъде, не знам. Ако този матч го вземем. Помня такъв гол в карах с Казорова или Касорова, не знам. Помня такъв гол в карах с него от фал. Обаче тук е 38 метра. Има ли си смисъл да пробваме изобщо? Никакъв смисъл. Ужасен фал. Повече няма да го повторя този гаден фал. Виждате ми малко зелено. Какво да направя? Та кариер мода ще бъде цял матч. Не знам колко, 20 минути може би ще бъде клипа. Но надявам се да е интересен. Надявам се да ви бъде интересен, то зависи от матча. Обаче тук Казорова ми тръгва. Санти! Стрел на Санти! Вратарято! Това вратаря на... Чакай малко сега да видим кой е вратаря на тея. Не можах да видя кой е вратаря. Центриране! Мертезакер тук страни, че дойде с опит. Не знам какво стана тук. То се поема на гърди и опит за центриране. Добре. Добре. Корнер. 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 Санти. Санти пък аз. Центрира. Какво направи тук вратаря на Астън Вила? Какво направи тук вратаря на Астън Вила? Просто искам да започнем това нещо по-честичко, защото... Ето го голът! Yes! Един е много за Арсенал, но не е така изключително интересен матч. Добре, исках да ви кажа, че ще продължавам да правя това нещо, този кариер мод по-често, защото ми е интересно. Трансферия прозорец, като дойде някой футболист ми трябва в предни позиции, трябва да вземе някой нападател, защото виждате, Рамзи ми вкарва гола. Но като цяло Арсенал е добър отбор. Мен ме кефи. И нищо съм за Ливърпул. Нищо, че съм за Ливърпул, сега ще ме отнема на то. На къде бе, маймуно? Важното е, че 1-0 водим. Не съм забрал да играя тоя кариер мод. Не съм. Аз преди между другото цъках повече кариер мод, отколкото Ultimate Team. И то с Милан. Моя наистина отбор, дето мога да плача за него. Това ми е най-любим отбор. Но... Както и да е, просто го изтрех накрая. Кариерката ми стана малко тъпичка, защото... Имах доста добри футболисти и бях на първо место. Ферано Торес... Голмайстър, ви представете ли си. Но, реших да започна с Арсенал. И сега това реших да го мина. Не е като на Ultimate Team, бе. Насам и то пишете да гледа така. Аре, сега му я мятам тука. Дебюши, добре. Ето, какво е това поемане на кошелка? В моят отбор си в Ultimate Team, ни дей. Ма излага. Извинявам се, но съм е много зле. Оп. Тука скопвания става. Та трябваше да мини. Взимаше. Взимайте тука в средата още, бе. Така, бе. Нямат право Астън Вила. Ето го паса. Ето го. Алексис Санчес. Или това беше...
Да, май Санчес беше, точно така. Все пак фаул сфери. Бум. Зад... Кво стана, бе? Томас Мазаве! Томас Мазаве! Биго, биго, биго! Сгръб! Акболо хора, между другото, ако му играе, мисля, че му играе или не. Мога да го видя, центрира обаче тук! Фух! Акболо хор е силвър в Ultimate Team-а. И ви струва едно 80к, а 73 оверал. Верно, пейса му е много, но просто това е един доста хакерски футболист. Месо Чузил. Играча, който не можах да го свикна на Ultimate Team. Но пък за сега ще ми върши работа. За сега ще ми върши някаква работа. Някой да тръгва, някой да тръгва. Къде му е набутък тук в краката на Уелбек? Обаче той се взима. Санчес, на серата за Рамзи. А, опит за финес шут на Рамзи, но... Не успях, не успях. Аре, корнера. Аре, его. Уф. Ще стане, ще стане. Ще стане, хора. Мишцата ми излезна, извинявам се за което. Исках да кажа, да, забравих. Отлага се пак опанинга. Може би утре ще го снимам или други ден, но тази седмица ще бъде качен пак опанинга. Спокойно. Може да отидете през това време в на Cake Jack Mate канала, който ще бъде долу в описанието, да видите неговия пак опанинг, да видите какво му се падна, дали му се падна изобщо нещо. И да, ако ви хареса клипа, да го харесате. А сега продължаваме с Поп Василев Санти Касорова. Прилича ми малко на смачкан гном. Негър. Какво? А, това е Санчес. Не, че е малко, това не е. Кой беше то хора, който е негър от Астон Вила с тая бухнала коса, бе? Просто не мога да се... Защо така правя? Не мога да се, той е то в средата, кое. Добре, първото по време изтече. Първото по време изтече, мислих, че мачовете ще са по-дълги. Смисъл, по време... Смисъл. Смисъл. По времето ще са по... Дълги, но все пак, може би клипа ще стане 15 минути или толкова някъде, 15-20 минути. Да започваме с второто по време, какво се офлякваме. Ох, но се ми е много зле, бе. А. Добре, на къде бе моето момче? Уишър, Уелбек, да му ползваме малко мързината на Уелбек. Браво, Уелбек, тук няма, няма, има фал, има фал. Тук с Касорова ще го вкарам. Касорова, Касорова, както и да е. Тук ще го вкарам с това джудже. Не. И тука хакват, и тука хакват. Това на Ultimate Team го правят, отиват там и я чистат с глава и тука обаче хакват. Аз да свикна ли? Пъвате зака. Или просто центрирам. И с глава там пак някакви неразбирателства. Те я чупат прешлени. На коленки. Фастон гео използват. Извинявам се. Само глупости говоря. Ох, Юзил. Срещай, Юзил. Срещай, бе! Това матч е добре, ако го вземем. Ео, те си я подават. Това не съм го свикнал в Ultimate Team-а. Те си я подават. Обаче аз няма къде да ги... Ей, какво е това, бе? Дай фал, бе! Ето, с негъра с забухнатата... О, това да не е Санчес, Сония, да, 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 мисля, че точно така, това е Санчес. Мартизакер. Ето. Ето е атаката, хора. Ето е атаката за милиарди. Фал. Няма фал. Стига бе, човек. Стига бе! Добре, това му опусна. Ричардсън. Ще стигна топката, Ричардсън. Скачай с главата му, вече перивате закър! Кво стара тук обаче? Мале мило! Доста голям натиска да види обаче тук Санчес да види го! Чистия бе! Ох! Мале мило! Айде, взимам я! Ето! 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 Санчес, за Уелбек. Уелбек, към Санчес. Дълго дойде топката за чилиецът. Много съвживявам, хора, много съвживявам. Но кариера мога да почне да ми хареса все повече и повече. Тук... добър пас. Добър пас беше това, но... но няма как. Ето го по-добрия пас. Ето го по-добрия пас. Едно добро поемане. Това е гол, хора. Това е гол, Уелбек. 2 на 0. 2 на 0 за Арсенал, да видим тук, бенят на ситуация, стара тук с 7. Не, не знам какво говоря, майко, ви го пусти горе. Доста добър пас от страна на Алеси Санчес. Просто матиращ удар. Покрай гредата. Ето, ето, ето. Не, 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 добър гол. Добър гол, 2 на 0. 68-та, 2 на 0, сега ще направим някоя смяна.
Мислих, че трябваше сега. Изчаках малко, но се сетих, че тук не е като, в смисъл, може да дам, когато искам пауза. Не е както в Ultimate Team да трябва да е в твое притежание топката, както и да е сега. Сега да направим смяната. Кой е изморен? Кой може да помогне в играта? Локът, примерно, да го пусна на мястото на... Сега ще видите какво ще направя. Да, нещо интересно ще съм излил. Значи ще го вкарам в средата, колкото и смешно да ви звучи. Значи аз вкарвам в средата. Окслей Чемберлейн. Слагам на върха на атаката. И другите хора си почиват. Защото Арсенал води 2 на 0. И тате ще му бъде. Айде взима я на Санчес. То Санчес между това е бавен. Пейса му е малък. Не нашия. То другия. Ме някой да тръгва няма ли? О, Ох, това врата не го знам, извинявам се. Гузъм. Пъмайте жака. Земя с глава, бе, висок си, бе. Не ме подава. И то 5 часа си увърдява топката и не мога да му я взем. Момчета, взима ти, какво правите тука? Не. Добре. Добре, все още обаче ми пази на вратата Ченсни. Този Кумин. Айде, бе. Вижте какво правя, бе. Кумин фаща, бе. Мята мя там. Между другото, той мята повече от Дехия. Взех си веднъж един 48 оверал вратар. И той мята повече от Дехия, бе, хора. Каква е тая бавка с Дехия? Затова ми трябва Оксли Чемберлейн отпред, хора. Ето за това. Обаче тая уебек ще да вкара, но той не. Но както и да вижте колко е бърз. Нахакани техник. Не, много е бърз. Наистина много е бърз. Много помага в такива ситуации. Примерно, като Арсенал, например, пада. Ето, помни срещу Монако какъв гол, например, вкара. Оксли Чемберлейн, ето отново за... Тама за него говорихме. Оксли Чемберлейн! 3 на 0! Много е голям Оксли. Направо е кефи повече от уебек. Много бърз. Много е як. Много е кефи. Има го преди в Ultimate Team, но просто вече няма как да си намерим и 100. Защото все пак Санчес ме играе там. Апгрейд Санчес, но... Много е добър. Много макефи, бе. Много макефи. 84-та минута, хора. 0 на 3 за нас. Просто безпощадни. По-нататък ще си усилим. Сега не дейте ми се смейте. По-нататък ще си усилим. Чакайте. Ох! Ох, следите е много голям. По-нататък ще си направим по-трудно да ни е, защото сега на професионал. Но виждате 4 на 0, какъв безпощаден гол. И ние сме гости в момента. Гости. Също Астън Вил. Леле, вижте какъв финеш от... Само ако ме напомня на вчера, Игуен срещу Интер. Може ли Наполи така да се изгарват? Ебате черното тото, хора. Те направиха от 2 на 0, 2 на 2. Целият труд отиди на кино. Майко, говоря с уса. Много съм зле. Целият им труд отиди на кино. И в крайна сметка ги зърниха тези пешеходци Интер. Които в момента Интер са много зле. Да не говоря за нищо за мило, защото това ми е любим отбор, но те са пален шак в момента. 3 минути продължение, Спас Делев. Дава 3 минути продължение, мале Спас Делев. Много глупости говоря днеска, бе. Оле, майко! Ето! И Арсенал побеждава 4 на 0. Пряко по Диема. Базикам се. Хора, бихме 4 на 0. Просто... Кефи ме, че си възраждам, нали, кариер мода. И че целият матч ще кача. Защото... Според мен, не. Вие искате, нали, да гледате по-дълги клипове. Надявам се клип ще ви хареса все пак. Ако е така, дайте един лайк. Ако искате да гледате още много от такива клипове, може да се абонирате. Аз бях Пикпук. Чао.